Бърза демонстрация на смяна на счупена матрица на 15,6 инчов лаптоп HP. Не забравяйте да изключите лаптопа и да махнете батерията преди това. С Open Tool внимателно отваряме предния пластмасов капак на матрицата, след което с отверка развиваме 4 винчета, които държат металния корпус. Отзад се намира лентовия кабел, който внимателно откачаме и тя вече е свалена. След това почистваме предния панел от остатъци от лепенка от старата матрица и нанасяме нова двойно залепеща лепенка, на която захващаме новата матрица. След това включваме внимателно лентовия кабел, уверяваме се, че всичко е добре поставено и монтираме металния панел отново към задния корпус на матрицата. Завиваме внимателно винчетата, след което ще включим лаптопа, като ще се наложи да сложим отново батерията, за да видим дали матрицата работи. След като сме се уверили, че тя работи, можем да продължим с затварянето. Приготвяме предния пластмасов капак за монтаж, като преди това леко си отприщваме ъгълчетата на фолиото от новата матрица, за да може след затваряне удобно да може да свалим фолиото, а не то да е защипано отзад. По този начин сме приключили с монтажа и фолиото е лесно за сваляне. Изглежда чудесно. След това затваряме всички останали капаци и почистваме лаптопа с пяна.